Експертната комисия с председател Албена Неделчева гласува номинациите за наградата на Шумен в системата на образованието и науката за 2020 година. 11 от постъпилите 12 заявления бяха одобрени. Всички постъпили номинации са достойни. Това, което видяхме през изтеклата година е, че цялата колегия работи много усърдно. Показаха колко силен дух имат учители, студенти, научни работници, така че адмирации за всички тези, които работиха в тази трудна година, за тези, които въпреки трудната година намериха сили и решиха педагогическите съвети или други структури да направят предложения за наградата на Шумен, защото знаем, че в тези трудни времена малко е трудно ли, по-скоро колегите смятат, че не се е случило кой знае какво. Преди всичко е важно да се завърши учебната година и да сме здрави, но не е така. Колегите хвърлиха изключително големи усилия, за да учат децата и да могат да се явят на състезания, на олимпиади или да работят в сферата на науката. Говоря за студенти и научни работници, така че адмирации за всички номинирани. Адмирации и за Конче Вихрогонче, детската градина, въпреки че тя отпадна, но поради това, че не са спазени критериите в статута. Но въпреки всичко, аз поздравявам всички колеги в сферата на образованието и им пожелавам успех от тук нататък. Абсолютно достойни кандидатури. Комисията реши ученик на годината в хуманитарната и природо-математическата област с 4 гласа. На първо място Тонислав Троев, ученик на средно училище Панайот Волов. На второ място Катерина Костадинова, ученичка в природо-математическата гимназия. Ученик на годината в областта на изкуствата и спорта с 4 гласа за. На първо място Десислава Герчева, възпитаник на Центъра за подкрепа за личностно развитие Анастас Стоянов. На второ място Богомила Георгиева, ученичка от 12 клас в природо-математическата гимназия. Студент в областта на природните, математическите и техническите науки, единодушно с 6 гласа, Валентин Борисов, студент от 4-ти курс в Шуменския университет, специалност компютърна информатика. Учител на годината в начална степен на обучение, единодушно Мануела Недекова, главен учител в начален етап в средно училище Сава Доброплодни. Учител на годината в сферата на природните, математическите и техническите науки, единодушно Мадлена Станчева, старши учител по информатика и информационни технологии в средно училище Сава Доброплодни. Учител на годината в сферата на хуманитарните науки, Виолета Маразова, единодушно старши учител по история и цивилизация и гражданско образование в природо-математическата гимназия. Награда за принос в областта на природните, математически и технически науки, единодушно, доцент доктор Сунай Ибрямов, факултет по природни науки на Шуменския университет. Педагогически колектив в системата на предучилищното възпитание, единодушно, педагогическият екип на детска градина Изворче. И педагогически колектив в системата на училищното и извънучилищното образование с 4 гласа. На първо място педагогическия колектив на второ основно училище доктор Петър Берон, и с 2 гласа на второ място педагогическия колектив на професионална гимназия по икономика. Предстои предложенията да бъдат разгледани от Постоянната комисия по образование, а след това те да се гласуват и от Общинския съвет.